Happy birthday. Какой смееш, бе? Я виж, Вики, Алекс много е забавно. Алекс тази сутрин се събуди в 9 часа по случая му рожден ден. Не, тази сутрин Алекс се събуди в 7. Окей. Добре, хайде. И след това я преспахме още да спи. Both of us. Ще ми помагаш да духаме свещи? Честит рожден ден! You ready? Set to go. Вау! No thumb on the cake. Браво! No thumb on the cake. You can't have that part. Добре, добре. It's hot. Алекс, ти какво ще кажеш по въпроса? Браво ще кажеш ли? Хайде, браво! Хайде, браво! Браво на мама! Mama.